След това тя казала, вълка казва, къде отива червено шапчице? Аз отивам при баба си, на края на горичката. Мини през тази пътека, защото тя е по-кратичка. Аз ще мина през тази дългата. Ама той измами да мине през пътеката на дългия. На дългата. Тази, където не е пряка. И след това тръгнал вълкът тръгнал по тази, пътека, която не е такова. Какво се смееш? Има нещо във видеото. Няма нищо във видео. Която е дългата. И тогава червената шапчица отишала. И вървяла. И вълка изял бабата, облекал се като нея, легнал на леглото и казал. И след това червената шапчица почукла. Чук. Баба, отвори ми, запни разето и ще се отвори вратата. И след това червената шапчица казала, искаш ли да ти приготвя чайче или някакви други неща? Не. И след това казвам, баба, защо ти са толкова голями краката? За да стъпвам по-добре моето дете. Баба, защо ти са толкова големи ръцете? За да те гушка по-добре моето дете. И след това казала, бабо, защо ти са толкова големи очите? За да те виждам по-добре моето дете. Бабо, защо ти са толкова големи зъбите? Да те изям! И изяла червената шапчета. След това дълбок сън заспал. И след това хълкал. И след това овеца дошъл. И след когато дошъл, тогава чу едно дълбоко хлъскане. И когато и овеца разлязъл крема, сложил дълбоки камъни и след това се скрил и извадил червените шапчета. След това вълка дълбоко от дълбокия си сън се събужда. И когато се събужда, когато се събуди, тогава, когато се събуди, буди, тогава и каза, искам, толкова съм жарен, ще отида до кладенца. И отишъл и се е навел да си тръгне вода и паднал в кладенца. След това направили лице бабата и червената шапчица овеца и край. Браво!